Zla de najpolovina stana. Od terasta trebamo tako govorim. A kako stano sa tim terasta? Skarne nekako? Ne. Tuk imaš jedin kontakt. E, tuk si ima ključ. E, tuk imaš jedna. Jedan poljulec. E, evo tam, to je meden. Беше ima. Evo, като излезнах, горяха гредите горе. Тук гръмна нещо. А имаше само една масичка и две таблетки. Ток си имах навсякъде, защото им... И сега в момента си имам ток. Ага. Да. Дичи са, колко са големи? 2,7 и 1,8. Тук сигурно са изгоряли много неща тя, не? Нещо да помогне, може? Абсолютно всичко изгоряли. Какво ще имат нужда? Дрехи? А не, дрехи всичко им доставиха. Ага. Много дрехи. Ето, даже, е, помня тук. Какво е там? Играчки, дрехи, бали, ужас. Ето. Виж какво става тук. Дрехи има много. Ама в момента е много бага и не може. Но, ама те не могат да влезнат скоро, нали? Не, не. Трябва на пролет. Трябва на пролет да се мажи всичко. А те къде живеят сега? Голямото поло. Като мините реката, там е голямото поло. А това е малкото поло. Да. Ама там при кой са? Със съпругата сме разведени от 10 години. Аз съм строител. Вие сте таткото на деца? Да. Нещо, какво може да помогнем? В момента нищо. Абсолютно. От утре го дават за студяване, даже искахме да измажеме. Обаче... А вие къде живеете? Аз съм тук, бе. Аз съм собственика на къщата. Аз съм дядото. Цял живот съм я обзавеждал. Обиколя съм Европа. Ама... Важното е живи и здрави, че, че да. Сте не са пострадали и децата. Нали си всички напълно... бяха вкъщи? Да. Всички. Даже наш колега същия ден на 50 години си беше починал внезапно. Щях да съм гробарен на другия ден. Дали, да, за... И дойдахме с колегата тук към няма да пим у нас по една ракия, към това е ужас. Пък заедно работим. И сега сядаме долу и това е 8 без 20 някъде. Вум! И след 2 минути дойде зете и къде от тераста горе. Ама, интересно. Изгърме нещо. А, долни етаж? Долни етаж, аз си живея, нали? Вие си живеете. Да, молята си. Нали няма по-смисля сега тук да се живее долу? Не, нещо не да падне. Как ще? А, освен това на друго не мога да падне. Ами... Това е много малко. Това е аз съм сломазан кречи. Вие си знаете вашата си работа, ще си я свършили. Вижте, то таван ми се сломазали други, ето падна. Е, вижте. Значи това нямаш шприц на тавана, те са го спестили. А, така, един майстор трябва да си върши сам работа, нали така? А къде? Тук ли живеете или там си имате стая отоплена? Тук е по-голямо стая. Тук сега пали очета да може да изсъпва, Той кога беше пожара? Кога беше пожара? При колко време е горе? На четвърти вечер. 8 без 20. Да, той е буквално. Децата сигурно се оплашиха много. Еми, няма какво да говоря. Да, стресели ли тук? Нощно време. Чисто. И той през нощта тъмно, 8 часа вечерта, той е тъмно. Тъмно е. Да, тъмно е. Това е за момент. Живи и здрави сте, сега трябва да раздадете една питка. Не, да сте живи и здрави. Не, решили с кмета. А добре, нещо да... Те хори, местни, че ви събраха тия дрехите там горе. Кой? Местни, че ли ви към ви събраха хората, там? Дето, от цяло горе. Да, то се пусна веднага. Значи, он един... Значи, преди два дена дойдах от Горна Баре. Хората. Вече, ти пъй субухте. Няма да ли. Гугла, аз няма да ми е сетил. Няма. Мога ли попасти? Така. А добре да е нещо друго, като строителни материали, някоя строителна фирма? Има не, тук имаме два склада. Значи склада, който ми отпусна материала, 800 лева ми свали от покрива. Значи тук на местна основа, дет ми даваха пари, 2700 имах у мен, нали, от мой колега. Ги оставях към да няма интриги после. И двама свидетела. И тук селото 5700 лева събрах. Покрива 4800. Защото беше с горна долна обшивка и есенте го махах с злата, да е по-топло.
И тази вата, и тя ни позволява да гасят. Ужас. Няма токсина, бето. Там е... Бушон не ми е падал до сега. Няма такова нещо. Тук сме заварили плани или тържени. Е, тук е банят ми. Това е избор. Надолу. Тук имаше много вода. Имате бомбоубежище буквално. Не, това се е старата изба. Това е от баба ми. Аз тук съм израснал в тази къща. А децата сега при кой са? При някои приятели или са? Не, бе, при бившата ми жена. Бе. А, те са при бившата жена. Да. Mm-hmm. Е, там е тясно, живеят в две стаички. Всички. Е, викам тази зима, там ще карате. Тя оня ден дъщерята дори взема си количката. Тя път беше отмъка. Хубаво, че там тя не изгоря. Какво да ви каже? Ужас. Тук вървеше вода, е, той си лечи водата. Три пожарни поливаха, няма какво ти кажа. Ужас. Е, 5 санти. А тук беше Ниагарския водопад. Пък аз цяло лято правих ремонт вътре. Цяло лято съм правил ремонт. И тама, мика ми, аз ще поживе на стари години, хубаво. Аз съм 60 и лампо. Е, такво ремонта направи, така ли са? Да, това е чисто ново. Е цяло. Късмет. Сюрмашки късмет. Е, няма да набивай, това е. Не, да има сега, да работите и пак ще правите ремонти, живи и здрави да сте. Какво да направим сега? Случило се важното, живи и здрави, че сте. Храни, о, лекарства, да... такива дрехи, трябва ли ви нещо? Имаме ни... Аз на доктор не съм ходил близо 20. За децата нещо? Не. Ако нищо ви трябва, аз не имам принцип. И ние събираме така, като раздаваме на хората. Просто... Чухме за вашия случай, викам да дойме, да, ако ще знаем, че две малки деца, викам, мои дрехи да нямат, мои да храна да нямат. Мъча да отворя този прозорец, си го оставих дърве нещо, съм фен на дървото. Ето, това лято смених у нея и на кухнята. И мъча да го отворя, е, козия крак е на капчето. Трак изпука, вале, напред този пасено, бе, там че си. Да, той не отъде. Това е Петър Низамов, той е от Бургас. И дойде да види, да, той прави такива акции и затова дойдохме да видим и го доведах да. Аз работих сега преди един месец на брат един ви на Свети Лос. Да, две брати. Преди ви се работил горе на вас, на яхтиното пристанище? Да, на яхтиното. Две барбекюта правих. Е, бро. Аз имам в Нисебър, имам мой набор там. Той дълги години там живее, ма си къща. Трябва да направиш като какъв да вземеш някакъв лев и аз отивах там. Ти плащаш поне хубаво, да, а? Да, да. Добре плащаш ти. Не му се предали до сега. Това е инструктивство. Ама тук всички майстори откликнаха. Браво. Много бързо, за два дена и пълна го смачках. Като няма държава, какви сърца имат хората? Просто има хора. Тук идват с джипа. Хубава тенденция, защото преди не беше така. Да. Исках да си водя, но, например, не, кой колко пари дава, само маха с ръката. Дава ти парите, маха с ръката. Как се казва, откъде сте? Само гледам колата. Пловдивска, Хасковска, Бургаска. Няма значение откъде. Да има такива хора. Живи, здрави да сте, весела Коледа. Живи, здрави. Бързо да се оправят. Щом можете, ще го направите сега качествено. Вместо да доверявате на тук други майстори. Вижте сега, тогава бях на работа, да още заводите и работих. Аз 88 съм е правил къща. Значи май месец я почнах, иначе съм отсадил. Ама тук съм израснал. Майка ми починала много рано. Почти не я помня. И баба ма. Гледаш, тук да. Имаш една стара къща. И към браво, и съсед. Еми на вълка, за това му е дебел врата. Ще го правите. То плачи го направим как трябва. Искате ли? А чакай си да направя един дядо Коледа вътре, да те снимам. Добре. Искаш мин, да направя една снимка. Бо. Айде, дядо Коледа. Сама на сега. Е, още една. Ай, той е академлия да ви е на късмет. Дано, живи и здраве. Ай, дано, са нататък. Дано да бъде ви. Приятно ми беше, че дойдете така. Аз също ви е добра кавода. Кот можем да помогна. Вися, в момента и застудява се. Да, аз такова. Не, просто условията са такива. Сега смъча аз да се прибера сега за Коледа. Да. И затова печката постоянно гъчи.
Изварите, да, да не ви отива топлото и... Няма страшно, хубав... топлото си е топло. Коледа. И на вас. Айде. Айде, чао. Живи здрави. Лек ден. Живи здрави на вас. Живая. Ама виж и градинката си я поддържате. Не, той отзад има още работа. Той тук черното се вижда и така пожара. Да, батка, той беше страшна работа, ама добре, че пак късмет и стара момчето се. Не оцеляха младите, да видиш, нещо не стана по-лошо. Петя, хубаво, че е здрава къщата, като е голям. Значи хубаво е, не е някой паянтова си да стане направо. Аз сега вечер си изкарах телевизора по системата Sony.